Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където продължаваме с тунингът на новите коли. Днес, както сте видяли, ще тунинговаме електрическа Audi кола. Audi, ама за жалост е електрическо. Болка. Ужас, какво да се прави. Разбира се, преди да започнем с тунинга, ако желаете още тунинг на коли, не забравяйте да пръстете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И разбира се, преди да поръчаме колата, нека завъртим колелото на късмета. Тук сме събрали едни 360 000. Ей, така отвъртене само. А, без диска го завъртях лекичко. Uh, колата си нямам идея коя е. И 40 000? Стоп! Красота! Че това ми е половин туник на двигателя, даже ако не и е цял туник на двигателя. Uh, в кеш имаме 1 милион, доколкото видях. И още 3 милиона съм вкарал в банката. Така че тези пари би трябвало преспокойно да ми стигнат за купуване и туниговане на колата. Така, отиваме в интернет. Така, и ето я колата. Мм, в какъв свят я поръчам? Айде, нека е бяла. Милиони нещо струваше. Ето тук. Милиони 700 хиляди въй. Още 2 милиона и 300 хиляди ми останаха за тунинг. Е, би трябвало да ми стигнат преспокойно. Та преди колата да е дошла, нека ви дам малко повече информация за нея. Разполага с 4 седалки и тежи 2350 кг. Разбира се, колата е 4, което ще рече 4 по 4. Поред статистики, максималната и скорост е 93 мили в час или 149 км в час. От тестове от хора и използвайки бабунки и такива неща за булстване, максималната достигната скорост е 179 км в час. Освен това може да си бронирате, което е много добре. И не съм сигурен дали не пристигна, така че а, нека се запътим към гаража. Единствено не знам за колко вдига от 0 до 100. Но сега ще разберем. И надявам се много километража да бъде направен като хората. Защото знаете как на повечето коли това е мега щупено. И от вана не се вижда километража. Така, влизаме. Оу! Ето я колата. Като цяло изглежда доста най-извъншно. Джантите ми харесват. Ммм, вътре също не е никак зле. Очаквах нещо доста погадно. Отзари целият стоп. Мале, пълни ми душата. Паленето, разбира се, не се чува. Електрическа е, за жалост. Мале как тръгва! Абе, като бия спирачките е много добре, ама е проблем, че... това нещо не може да бъде постоянно включено. И... трябва да давам назадна. Надявам се за в бъдеще това Rockstar да го оправят. Искам като натисна спирачката, отзад стопа да работи. А не да трябва да давам... напред и назад едновременно, за да се активира. Не, не, определено колата изглежда много яко. И този активен спойлер също е брутален. Може би имаше как да стане една идея по-красива. Но пак не е зле. Нека видим отвътре. Скоростомера и оборотомера са обърнати. По принцип сме свикнали скоростомера да ни е отясно, а оборотомера отляво. Сега обаче тук е обратното. И... Това, което е електрическото, е в мили, а отстрани сте окичката е в километри. Много странно наистина. Но поне имаме и двете и се виждат най-вече. Сега нека си намеря права. Ето тази тук да речем. И да видим от 0 до 100 а, за колко вдига. Абе не е точно права да я, ама става. Така. Раз. Два. Три. Вау! За 3,25 секунди. Това беше наистина много бързо. Ами, остана да я тунинговам. И аз си мисля, че. Може би една идея само ще ни увеличи ускорението, защото то къде повече. Тя тая клаше набира като да не казвам какво. Разбира се, първа катастрофа. И втора. Хайде бебче мое да те тунинговаме. Армара. 50 000 Уууу, да я направим бронирана Разбира се Още 150 000 Болка за душата ми Така, състезателни спирачки Да видим бронята отпред, мале Втората е много яка То и третата Оу Това мога да го направя супер състезателно Карбоново, карбоново така. Тази кола ще я направя като за филм. Бронирана. С раздувки и така нататъка. Отзад. Хм. Мале, това бяло много лошо свети тук обаче. Направя е като да не казвам какво. Охо. Така. И карбоново. Както казах. А, повечето неща ще бъдат карбонови и така нататъка. Та... Задницата ето по този начин. Добре, че отпред не блести толкова. Двигателят. М -м. Премести ми камерата отзад, така че има шанс да бъде в багажника, не знам. После ще я отворя. Фендъри. Уууу. Добре. Някой ще си помисли, че тази кола не е електрическа, обаче изненада. Грила отпред. А Ако и него го направя в карбон, ще ми стане твърде черно. Така че по-добре да има и бяло, даже повече бяло. Ето това второто. Така. Капака. Капака е добре да бъде от карбон. Харесва ми. И манитек. Какво е това за Бога? Това вече се слага допълнително, стига бе! Това не беше ли преди безплатно. Да си го контролирам дистанционно. Това нещо, второто премахва самонасочващи се ракети. Така че ако си го инсталирам, няма да могат хората с самонасочващи ракети да ме оцелват. Ама защо ми е при положение, че ако те ми гръмнат колата, те я плащат? В смисъл, само ще дам 400 000 на вятъра. Ама 200 000 за ремонт екстрата ще я дам. Ще ги дам. Така. Светлини. ви, разбира се. А, неони. Това нещо не съм го добавил от супер много време като цяло, отдолу колата да ми свети. Не е толкова на мода, но айде ефтино е. 30 хиляди. А... Цвят няма да избирам, тъй като все още не знам какъв ще бъде основният цвят. Имаме някакви ливарита, това е интересно. Не очаквах да имаме ливарите на електрическа кола. Така. И дори върху карбона работят. Въй! Стига, бе! Как мога да направят такова нещо? Това често казано, не е чак толкова зле, но не бих го сложил. Разбира се. А, за всички обейколи или аудита. Това ливари си го имаме и изглежда много яко. А, такова вече имам. На петицата, ако не се лъжа. Това е отвратително. И ето такова ма имам. Всъщност, точно това. А това горното го нямам. М -м това е ужасно. Това, ако съм някакъв дизайнер и искам да дойда с нещо по-изчанчено, бих си го сложил реално. Това е отвратително. И това горе да остава. Но... Не, не, няма да бъда чак толкова откачен да си сложа това. Ето това на мене ми грабна вниманието. Харесва ми как стои. За страховка си имаме. Номера отзад. Черен, разбира се. А... Няма да слагаме мини с масло. Изтребало ни е. Пребоядисване. Така. Ако я направя цялата черна, това ще изстои много зловещо. Ако го направя в червено, едната линия се губи. Ако го оставя в бял, пък ми седи, не знам. Не мисля ли чак толкова добре. Някакъв метал. Не, по-скоро металик. Ето така. Чисто черно. Бомба. Вторият свят какво променя? Огледалата. Охо! Червени ще ги направя. Да си пасват с а, линията отстрани с, а, и с апаратите на спирачките. И тук отпред по бронята също има е някакви малки детайли такива. Само, че се чудя по-тъмно или по-светло. Ето така, нека си е. Така, таван. Червен. Уууу. Това отзад е яко. Ого! С кутия отгоре. Е, за жалост... А... На толкова спортна кола не ми си иска да го слагам. Затова ще го оставя ето така. Само с тези Скъртове Еми У, Това лови чак отзад, по скоро не Само отстрани Спойлер Имаме такъв спойлер Някакъв нисичък Тия гигантските отдавна не са на мола Поне в GTA М -м. Абе то си има активен спойлер и ако сложа още един, дали двата няма да се виждат? Нямам никаква представа. Но активния си е по-добре. Сваляме я максимално ниско. Оле-ле. Джанти. По принцип, аз не мисля, че ще намеря по-добри джанти от тия. Защото, и, защото които и да било други са... Нали, много странни. Едно нещо поне правят хубаво в колите рок стари. Това са джантите. И то стоковите. Тук имаме състезателни. И супер много скриват апаратите и стоят много странно. Затова ще си оставя оригиналните. За жалост, единственото, което а, не ме кефи е, че на оригиналните не мога да сменям цвета. Така че ако някъде мога да ги намеря и да им сменят цвета, ще бъде брутално. Ама, пак казвам. Обикновено тези, които са стоковите, ги няма. Така че нека ги оставим за момента. Прозорците, охо, задължително затъмняваме. И остана да сложим светлините само отдолу. Като ще ги направя в червено. Ето така. То Ту, тук поне вътре в гаража не се виждат. Така че нека излезем навън. О, да. Много добре. Ако направят, Окачването да бъде активно и да мога да го свалям и да го вдигам. Защото не вярвам, тази кола да не е с а, въздушни възглавници. Ще бъде брутално. А я да видя сега това с ремонт от контрола какво ми позволява. Мога да го върна в гараж. А! И да отворя всичко. Штрак. А, да, двигателят на тази кола. Всъщност го няма никъде. <същ> да, електричка е, но все пак не трябва ли да се вижда нещо? Много странно. Два багажника. Това по средата според мен са могли да наслагат малко повече екстри. Въртите са добре. Седалките също са много добре, тези предните. Задните са много обикновени. И гумата малко влиза вътре в купето. Окей, <съща> okay, както и да е. Има нещо за тавана? Което обаче, а, нали, не може да се използва. Хидравликата, ако имам хидравлика. Remote functions. А, да включвам двигател. Светлини и неони. Е, това ли е? Невероятно. Дарох 200 000 за такава екстра. Страшен съм. Така. Я да видим сега. От 0 до 100 за колко време. Въй, това нещо лети. Изглежда обаче много голяма. А това отзад изглежда, че е много извън колата, като погледна странично, е точно по колата. Отзад като го гледаме, наистина много странно. <laughs> Може би ще го премахна. Прилича ми на някаква опата. Изглеждаше по-добре в магазина, така. Нека видим от 0 до 100 за колко секунди е. Така, 3, 2, 1. Старт. Ами съвсем малко по-бързо. За 3.15 преди беше за 3.25. Ама ако сложа от гуми, със сигурност ще набира по-бързо. А тук в началото има един момент на превъртане. Ето го. Където остава следи. Активният спойлер иначе е, си работи. Колата е доста добре. Пак казвам единствено, това отзад трябва да премахна. И другото, което е ядме, е, че е електрическа, ма какво да се прави? Я да видим как е в завойта. Да, определено се усещат килограмите. 2300 килограма. А сега с този тюнинг най-вероятно им повече. Тази кола тежи колкото моята. А моята е джип. Говоря в реалния живот. Представете си. ти е Кюфлека Мазен. Алже електрическа. Не трябва ли да е полека, не знам. Търното ще приключим с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Остават ни още три нови коли. Така че ако искате да гледате тунинг и на тях, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за мой канал, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гляхте. Бабай и до утре!